Поглеждаме сега към една тема, която директно е свързана с вашето и нашето здраве. 40 градусови жеги удариха България. Как хората в Кнежа, където също времето е екстремно, се справят с високите температури? Това ще разберем от Маргарита Стефанова. Добро утро! Добро утро от центъра на Кит на Кнежа. Действително, тук температурите през лятото са много високи. Грачето е символ на тази екстремна жега, но е символ и на големи студове през зимата. Още от рано, по-рано буни са от вас, дори колеги, работниците по чистотата, поддържат грачето от 6 сутринта, променено работното време. Заместник кметът на общината Цветомир Миловски да ни каже дали тези прогнози за трайна жега ви плашат тук. Добро утро на вас и на вашите зрители. Добре дошли в Слънчева Кнежа. Не ни плашат. Ние сме свикнали. Любопитното е, че през зимата температурите, които се достигат тук, са минус 25 до минус 30, а през лятото се достигат температури от над 35-40 градуса, което е една температурна амплитуда от 50-60 градуса. Така че не ни плаши, живота си продължава, гледаме да сме повече по сянката. Как се грижите за вашите работници обаче? За нашите работници се грижиме, като с променено работно време започват по-рано работа до към 1-2 часа и осигуряваме вода и сокове за тях. Грачето, виждам, че се поддържа с влага, минават цистерните. Точно така, освежава се улиците, поддържат се парковите пространства. Постоянно се поливат цветята и трайните насъждения във всички паркове и всички алеи. Как се променя графика, освен времево? Циклама Димитрова отговаря за работниците. Да, организацията ни е променена. Работниците започват сутрин от 6, на обяд до 1:30-2 часа. Сутрин започват от слънчевите места. По-късно минават, когато стане жега, минават на сянката. И ние се грижим за тях. Живота на работниците е най-важен. Гледам, че не носят вода. Къде им е водата? Водата им е в раниците. Подсигуряваме и вода, донасяме на място. Сега все още не се налага да пият. Да, доктор Цветана Доровска, какви съвети давате на кнежане? Или пък те са имунизирани срещу жегата? Защото никой не избира родното си място. Поначало са имунизирани, свикнали са, но все пак препоръчваме да не излиза в часовете от 11 до 17, а в Кнежа специално до 19. Да пият повече течности, да ходят с по-светли дрехи. Ние спазваме дрес-кода, всички сме с по-светли дрехи. Да внимават повече хипертониците, хората с сърдечни заболявания, малките деца до една година, да употребяват повече течности и при най-малък здравословен проблем да търсят лекарска помощ. Как си обяснявате тези високи амплитуди тук в Кнежа? Вие знаете на какво се дължат? Това се дължи на особеността на местния релеф. Града е разположен в една котловина. И на тази котловина се дължат тези температурни амплитуди. Благодаря ви. Момичета, как се справяте? Много добре се справяме. Много добре се справяте? От сутринта сме от 6 часа по ладовинката, водичка ни е подсигурена, под сянката, свикнали сме. До сега проблеми да е имало? Не. Така ще работя до към 2 часа работниците по чистотата. Тук градът се събужда, все още не е оживено. Да ви кажа, че най-високата температура в Кнежа е отчетена през 1945 година на 20 август. 42,7 градуса. Благодаря ти, Марги. Дано днес да не преминават тази, така можем да кажем, критична граница от 40 градуса. И отново съветите на всички специалисти, наистина пазете се, хидратирайте се и в онези най-пикови часове стойте на сянка или на закрито.